Давай, движи. Удари, фърли, удари. Фърли, удари. Здравейте, аз съм Петър Петров и съм на 8 години, тренирам от 2 години и половина. Почвай. Тренирам 1 месец. На колко си години? На колко си години? 12. Добре. Здравейте, аз съм Оса, тренирам от 2 години. Почвай. Теодора Христова, тренирам бокс 3 месеца, заедно с сина ми. Здравейте, аз съм Силвия Жумбанова, тренирам бокс от 2 месеца. Аз съм Иван Дановски, тренирам от 5 години и приятеля на 3 години. И съм на 9. Здравейте, казвам се Памела Георгиева, на 10 съм и тренирам бокс от 1 година. Здравейте, аз съм на 6 години и съм Стефи. И тренирам бокс. Браво. Съм Виктор Нетков и тренирам от 2 месеца и половина. На 12 години съм. Здравейте, аз съм Кристияна Лемпиев и тренирам от 1 година. Добре. Здравейте, аз съм Велизар, занимавам се с бокс от 5 или 6 години и в момента тренирам в Кристал в отбора на Червен бряг от 1 година. При треньора Мохамед Насри.